добър вечер на 11 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня накратко. Никола Белишки положи клетва за трети път като кмет на община Панагюрище. В деня на Свети Великомъченик мина покровител на семейството, новоизбраните общински съветници, кмета на община Панагюрище и кметовете на кметства положиха клетва и подписаха клетвен лист в присъствието на областния управител Стефан Мирев, председателя на Общинската избирателна комисия и граждани на общината. За председател на Общинския съвет отново беше избран Христо Калоянов от ГЕРБ. Оригиналът на Панагюрското златно съкровище пристигна у дома. Днес, 11 ноември, 9-те златни съда заеха полагащото им се място в залата Трезор на историческия музей в Панагюрище. Тракийският сервиз, дело на талантливи майстори, може да бъде посетен всеки ден от 9.30 до 17 часа. Този шедьовър на изкуството ще ни гостува повече от месец до 16 декември. Над 100 специалисти от цялата страна се включиха във втората национална среща по радиохирургия, която се проведе на 8 и 9 ноември в Панагюрище с домакин онкологичен център към МБАЛ Уни Хоспитал. Шестима пияни шофьори са засечени и задържани през уикенда от пътните полицаи в региона. Два от случаите са в Панагюрище. Двамата шофьори са били зад волана съответно с 2 и 2,23 промила алкохол. Спрямо тях са образувани бързи полицейски производства. Утре, 12 ноември, от 8 до 17 часа, поради превключване на новоизграден полиетиленов водопровод, ще има прекъсване на нормалното водоснабдяване в жилищен комплекс Оптикоелектрон 2, за това предупреждават от ВИК Панагюрище. Това беше по-важното от 11 ноември, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.